Казвам искрено, снимам новия клип Майнкрафт в мината. И така ще се казва клипа. Смятам, че ще го харесате. Това е много яко. И ние сега копаем в мината. Айран. Тук по-горе. Трябва да го вземем. Намерихме диаманти, емералди. Да. Отивам вкъщи, ще ви го покажа. Да, също и въглища. То не е лесно. Айрана вземи. Така. То по-нагоре май има повече. Ами. Само толкова пак е добре. Ето вижте елементара. Ето ги емералдите. Да. Много яки работи тук в тази мина. Това е нашата вече. И ние не знаем пътя да излезем. Ще се объркаме, той е като лабиринт, но ще успеем да излезем. Ние сега търсим диаманти. Но за сега сме намерили 6-7 диаманта. И чувате ли зомбитата? Да, по-малко. Може да са по-малко, но но хубави. Диаманти! Къде ги видяваш? Диаманти, видях ги! Диаманти. Къде бяха, бе? Какво си зародое? Този много гаден. Той е много такова гадно зомби. То знаеш колко е гадно. Ще науби. Дами господа, диаманти! Давай, аз ги видях сега. Мазим първо злато и... Да. То злато не трябва толкова само. Много продава. За кого може да направим златен меч или златна броня? Те за нищо не стават. Чекай! Изрут! Изрут! Давай, изрути само. Как ги мразя, човек. Човек, тъс мина много гадни работи са на брат. Но е много хубави. Тук има и лошо и зло. Въглища трябват ли още? Прилеп. Ако го убием, можем да бъдем като прилеп, да летим. Да, господа, диаманти намерихме, което е просто невероятно. Доста диаманта вече намерихме тук. Тази хубава мина. Тук не бяхме ли вече минали? Тук не бяхме ли видели тая? То си зарозмъсва се. Нали го видя? Да. Трябва да се убия. Той. Мерси, Изрут, сега ще мреш. Човек, той каква така... Той каква така мислена броня има, бе. Скрипър ли видя, бе? Или по-зле? Пак. Мраза пак. Кой не ги мрази в Майнкрафт? Айран вземи и да бягаме от тук. Взях и злато, ама ние няма да можем, защото има такива паяка. Там. Давай, видях злато. Той аз видях, и аз го видях. Ама не си заслужава просто да умрем или злато. Избирам да не умрем. Полека, служи камък, бързо. Така. Как ще излизам сега? Как да излизам? Какво правите, бе? Нищо. И... Как ще излезем сега? Има път, бе, има. Не, вече няма май. Смятам, че успеем да го разбием, ама не съм сигурен. Пия. Какво да разбиваме? Да излезем от тук, бе. Лесна работа. То
Това е Майнкрафт. Дали да кръстя клипа? Майнкрафт в мината. Колко минути че купая? 5. Може на зрителите да ни е приятно този клип, може да не го качим, но не знам. Що? Защото сигурно е тъпо, защото само копаеме. Те сигурно искат зрелищи бои срещу зомбита, срещу скелети. Аз съм виждал на знака на тези деца само купаят. Има един деца, 1 час нещо купаят. Да, бе. Ние от колко часа вече играем Майнкрафт? Ти дойде 1 без 10, пък сега е почти 7 часа. След малко може да тръгвам. Нали ще да изчакаш до 8 часа? Може да напъм на евента. Ще трябва. Защото тъпо ли че сама? Не. Аз съм 24-то ниво. После мога да направя нещо и да се го начавам. Утре пак ще дойдеш ли? Може? Да играем. Пак ще качаме клипове. Днес не може. Ох, как ли е? Твоята слава, бе. Че може да има диамант. Аз съм изроден на диамантите. Човек, Това е за мене. слушай камакарка. Така е клонки. добре. И какви яки работи има тук. Вече имаме поне мина, което е идеално. Не знам вече. Ние към 1 час купаеме. Клипа не е 1 час. Да, наистина. Какви са тези 100 побити, бе? Ние за малко да убием и... Няма да умрем. За малко да умрем от зазъбъза. Ето го, дами и господа. Чакайте. Ето го вижте. Хайде да показва диамантите. И ето ги диамантите. О, просто е кръста. Те са диаманта. Ехе, ние направо ги изядахме, бе. Чули знака Бусайдер? Ние имаме 10 диаманта. И копаем от 1 час. И ние сме бандата Ванчо и Искрен. Бъзикам са Ванко и Искрен, така се наречем. И там, че качваме клипове на части, което е просто невероятно, защото снимаме от телефон, не можем да качим повече от 15 минути. Не знам. А ти пробва ли си повече от 15 минути? Да, бе, прох. Колко минути? Прох 25 минути, не мога да кача клип повече от 15. То зависи от телефона, ли? Не зависи от И телефона. как мога 10 минути прави? Пък е по-хубав това. Пък мога да прави повече. Мога да направя колкото си искам. Повече от 72 часа не мога на моя. Айра. Пък неговия прави 10 минути и спира. И това не е по-хубав от моя, ама това е друга тема. То сме стария. Аз имам нов. Къде той? Кът на батко ми. А, Ама не ми го дават. вас не ти ли го дават? Не. Що ще го щупя? Где стои? Да, знам, мама го скри някъде. Защото го намиря. Аз както не изтървам тъй. Нормално, на мене аз този телефон колко съм го изтървал. И приятели са ми дали. Такова. Мислим картата ето и да ги слагам. И затова не ми дават. Пича. Кой ти бе? Има злато. Заслужава ли се?
Емералд. Така ето. Служи осветление. Да, съм само на факел. Пази се. Пази се за накрая. Аха. Вземи златото е. Аре. Казваш за едно злато ли сме? Още 4 минутки. Останах 11. Мене ми стана забавно малко. Дали ще книла? Не. Хайран. Да, е едно. А забравих, че не си сляп. Дами и господа, това е просто невероятни клипове, качване двамата. Почти да умреш. На креатив ще можем да влизаме в лавата и не умираме. Можем. Не може, да можем. Защо не си обереш тези факли, деца ги такова слагал? Те не са моите. Нищо, вземи ги. Нали имаш само една? Аз се връщам и сега помня. Кирките поръха да ти свършват. Още май 3 ти остават. Или 2. Още малко и ще кажем чао на зрителите. Не. Ох, по-малко. Имаш голямо късмет. Що? Не, защото ти го помисля за лава, пък то беше вода. Ще умра. Няма. Казах ли ти, че няма? Имам много малко храна. Един картоф. Трябва да се прибираме. После пак ще се телепортираме тук. Още минута и половина и казвам чао на зрителите. Таман да изляза от мината. Ще да показваш смерал, диаманти, злато. И сега излизам, аз тръгвам да излизам. Там да намеря къде беше. Отде се домъкнах. Ами ще изостана на мина. Изостана на мина. Да я проразгледам малко. За половина секунда. Откъде излязах аз, бе? Не знам. Ти запуши пътя. Ето тук някъде. Тук трябва да ми минат. Аз се изгубих. Не може да се телепортираш. Аз Трябва да казвам чао на зрителите, бе. ще го казвай, чао. Чао на зрителите и ето го Манко. Аз съм го казал много пъти. И чао на зрителите. Поне скина да покажем за няколко. Чао!